Приказка за неволята. Българска народна приказка. Един човек имал двама сина. Всеки ден той ходил в гората за дърва и водел по едно от момчетата. Веднъж изпратил двамината с думите: „Деца, хайде днес сами да идете за дърва, пък аз ще остана от дома." А те отвърнали: „Добре, тате, ама ако ни се строши колата, кой ще я поправи?" „Синко, ако се строши колата, викайте неволята. Тя ще дойде да ви я поправи", казал бащата. Двете момчета отишли в гората и, били млади и работливи, набрали повече дърва и попретоварили каруцата. Тръгнали да се връщат и по пътя, не щеш ли, тя се строшила. Двете момчета спрели насред пътя и се развикали с все сила: „Неволю! Неволю! Ела да ни поправиш колата!" Викали колкото могли, но взело да мръква, а неволята никаква я нямало. Най-после по-младия брат рекал: „Бате, тая проклета неволя май няма да дойде. Я да опитаме колкото можем сами да поправим колата." А брат му отвърнал: „Може неволята да е навътре в гората и да не чува, затова хайде и двамата да викнем заедно колкото можем." Пак викали, та гърлата им са прегракнали, а нея пак я няма. Та я няма. По-младия брат пак рекал: „Хайде бе, бате, мръкна се вече, да не я чакаме повече, кой знае чия кола поправя някъде." Най-после двете момчета взели секирата и теслата, навели се и клъц от тук, клъц от там поправили колата колкото могли. Когато се прибрали, баща им ги попитал: как прекарахте, момчета?" А те взели да се оплакват: „Тате, остави се, колата ни се счупи насред пътя, ние викахме тая проклета неволя, викахме, та ни се продраха гърлата, а нея никаква я няма." Тогава един взе секирата, другия теслата и поправихме каруцата колкото можахме. Синко," засмял се бащата, „това е то неволята. Вие сте я викали, а тя била при вас. Като няма кой да ви поправи каруцата, сами сте си я поправили. Това значи неволята да поправи каруцата. Няма как все аз да съм с вас, та да ви поправям каруцата."